Човекът с проблема е последният човек, който разбира. Дори когато вече знаех, че съм зависим и имам проблеми с алкохола, аз гледах и даже правих забележки на другите, които много пиете това. Рано или късно винаги се стига до усложнения. Колкото по-големи са проблемите, толкова по-красноречиви са знаците, че е необходима промяна. Направих катастрофата. Една катастрофа имам 2001. Тогава получих епилептични припадъци. Тогава осъзнах, че човек, както го има днеска, така утре може да го няма вече. И това някаква депресия се получи тогава. Много тежко ми беше. Страхът за живота води Петър към първото лечение в специализирано заведение. Отидох в Суходол за един месец, защото те хората ми изчистиха и направих сух период, около 4 години и половина, но наистина сух алкохолизъм, защото аз не знаех, че тази болест е болест на чувствата и на егото. Това ми беше заместването, да си доставям адреналин от купуване на часовници, защото аз ги купувах от Битака, там е малко екстремно, прекалено много работа, прекалено много скапване, докато не дойдеха проблемите из кръста и тогава вече съвсем се окълпазани работата. То като на те слуша тялото и какво ти остава. Да прибегнеш до старите начини и това беше алкохол. Обратно се обади да търси помощ, като много ясно заяви, че Петър се е лекувал на няколко места и не вярва в неговото оправяне и неговото оздравяване, но е решил да пробва нещо за последно. Щех да отида, за да не умра, защото бех много зле. Беше си финал на моите опити, трябваше да се предам някъде. И тогава разбрах, че това е пътя. Сега Петър вижда себе си и причините да прибягва до алкохола по нов начин. Това е много болно его според мене, защото не знам другите хора как са, аз съм такъв. Аз когато отида някъде, аз не искам да съм номер едно, но трябва да съм втори. И това като се добави повече пари по скъпи заведения, с хубави коли, с хубави жени. Днес Петър има нови разбирания за живота. Да си дам време да живея. Това е важното. Мога да се наслаждавам на абсолютно всяка секунда. На слънцето, на водата, на рибите. Даже когато и нещо лошо ми се случи, аз знам, че след 24 часа ще е различно и ще е по-хубаво. Ако употреба, нищо не е промена. Само на мен ще ми е кофти и може и да ме няма после. Моя нов рожден ден е 31 май. Тогава влезах в центъра. Щастлив съм, сега искам така да остана.